Здравейте, металчета, аз съм Далеч. Днес ще направя анбоксинг на ето тази лампа и ето този смарт часовник. Този път съм взела на Redmi Watch 5 Lite. Или по-скоро Redmi Watch 5 Lite. Ето на Xiaomi същата марка съм взела, защото те са по-добри. И така, преди да започна с анбоксинга, се абонирайте за канала. Да, благодаря ви, че вече имам 200 гледания от предишния си клип за анбоксинга на таблета. Продължавайте се така, можем да съберем 200 пак гледания. Ние можем, ще се справим. И също така дайте палец нагоре, защото в предишния клип вече има един палец. Благодаря ви много за подкрепата. Много ви благодаря. Продължавайте се така и можем да събереме по 200 гледания, 300 там. И нека да започна първо да отворя часовника. Да, защото нямам търпение. Момент само да спра на пауза. Така. От тук се включва. Има си бутонче. Тук има... Чакайте сега. Тук има това спикър или микрофон ли, не знам. И за първ път имам такъв с микрофон. Тук. Тук е микрофон отгоре, но не се вижда, както и да е. Сега да го включа. Сега. Така. Ето Redmi. Xiaomi. Така. Ще си го настроя на английски. Сега да наглася часовник. Спирам на пауза. Вече съм готова. Настроила съм си смарт часовника. Вече имам моя снимка. Съм си сложила, но за цифреблати не оцветява. Като с предишния. А сега отивам. Тоест, преминавам към следващата придобивка. Ето го и него. Това е лампата. Това е кабелчето за зареждане. Забравя да ви покажа. Това е анбоксинга. Сега да отворя и настолната лампа. Да отворя. Така. Малко внимателно, така. Отсипах вече. Сега тук май се отваря по принцип, не знам. Сега ще намеря къде да се отвори. Отвочи някакво. Ако нещо ми трябва нож. Спирам на пауза. Вече съм готова. Отворих. Чакайте, съжалявам за лошия фокус на камерата. И така. Вече пак си нагласих часовника. И да. Това е металчета. Надявам се все така да има по много гледания. Не искам толкова лайкове, така че поне 200 гледания са ми достатъчни и ще ви бъда благодарна. Благодаря ви, че имам 200 гледания за таблета. И сега, чао металчета, чао!